се покрива, кой наши чудиче. Да. Слава да бъде на Бога! Нека да си отворим сърцата за Господа и духовните уши, за да слушаме какво ще ни говори тази вечер. Бог да ни благослови! Първо послание на апостол Павел към Галатяните, първа глава. Нека да се изправиме. Павел апостол, не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите, и всичките братя, които са с мене, към галатийските църкви. Благодат и мир на нас да бъде от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни изяви от настоящият нечистив свят според волята на нашият Бог и Отец, на когото да бъде слава до вечни векове. Амин. Седнете. Чудя се как вие скоро преминавате от онзи, който ви призова чрез Христовата благодат към друго благовестие, което не е друго благовестие, а е дело на неколцина, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Никой няма право на това. Нито да променяме, нито да притуряме. Но ако и самите, ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядваме, нека бъде проклет. Да имаме боязан от Бога и страх, защото е свят и съвършен. Както казахме и преди, пак го казвам и сега. Ако някой ви проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Втори път го казва Дух Святи. Бог да докосне нашите сърца и да ни отвори умовете, за да се смирим и боим от името му свято. Защото той не даде своя син заради мен и заради вас за нищо, а заплати за греховете ни, които ние бяхме виновни. И това, което Господ иска да ни говори сега, тази вечер, да бъде Неговата пресвята воля. Никой да не високоумствува, казва между вас, а да се бои от името ми свято. Така да служим на Бога, мили братя и сестри, за да му угодим на волята. Той не иска много да говорим, а иска много да служим, да се отдадем на светоста му, на неговата любов. Не да говоря против ближния, а да се моля за ближния. Не да го огорчавам, а да го обичам. Нямаме право да говорим друго, освен това, което е волята му. А волята му е да служа, да служиме и да го възлюбим с цяло сърце, с цялата си душа, с целия си ум и с всичката си сила. Алелуя! Слава на Бога! Когато ходихме на реката да му дадем обещание и да сключим завет с него, какво рекохме? Господи, аз ще ти служа с дух и истина, с цялото си сърце и с всичкия си ум. Така ли служиме? Трябва да се стараем. Не ако искаме, а да се стараем. Длъжни сме. Всеки един от нас е длъжен да изпълнява безпрекословно волята му. А той иска от теб и от мен следното.
да се погрижа днес за един гладен, да му помогна да се нахрани. Да се погрижа за един, който е необлечен, гол, да го облека. Да се погрижа за един, който е обесърчен, за да бъде подбуден от Святия Дух, за да се възрадва и да благодари на Бога. Знаете ли защо споделям тези думи с вас? На две места Бог ме заведе. Преди два часа бях тук в квартала. Единът така беше обесърчен, че плака, докато Бог не употребяваше да споделя нещо в дома му. Това иска Господ от тебе, братко и сестро. Да му извършиш Неговата свята воля. Да го следваме вярно. Да сме искрени, братолюбиви, боголюбиви, смирено мъдри. И никой не ни дава право да променяме нещата, а да служим както говори Словото му, Библията. Няма да се похваля със себе си, само ще споделя нещо, което ще ви почуди. Аз четем Библията за 999 път. Знаете ли, що е това? Всеки ден не я пускам от ръцете си, когато съм свободен, а това е моя Бог, който ме учи на това. И се храня ежедневно от Неговото Слово. За да застане тук пред вас, трябва да ми е дадено, иначе не смея да застане. Това е свято място. Ако Бог не ти даде, какво ще говориш? Какво можеш да кажеш? Нищо без Него. А с Него сме победители в името на Исуса Христа Назарянина. Така да се старае всеки един от нас да служи на Бога вярно и да е ревностен за делото Божие. Защото делото не е мое, не е наше, а на Бога. Той те е призовал, Той ме е призовал да го следвам по пътя, който е начертал. Исус Христос начерта пътя, ние само трябва да вървим по Него, но с Негова помощ, не да уповавам на мене си или да уповавам на нас, а на Господа. Всяка твоя дума, която излиза от устата ти, трябва да казва Господ, а не аз. А където съм ходил и се срещам с братя, само това слушам аз. Аз това направих, аз това мога, аз това имам, това придобих. Не. Господ ти е дал. Ти нищо не можеш да придобиеш без Него. Ръцете ти и нозете ти нищо не могат да сторят, нито устата ти, ако Той не говори, не помаже и не даде. Ама аз трябва да искам. Аз трябва да се моля ежедневно, Господи, благослови, Господи, отвори сърцето ми, Господи, дай ми ръководство, води ме чрез Святия си Дух. Молим ли така? Искаме ли? Трябва да го правим ежедневно, ежечасно, всеки ден. Божи, Бог да бъде с нас. Апостол Петър какво казва в едно от своите си послания? Аз не от човеци приех това, а лично от Господа. Господ помазва, мили души. Господ учи и Господ изобличава там, където има грях. Днес, ако си наскърбил някого, спомни си къде е било и иди да си искаш проща. Днес, ако съм обидил някого или нещо съм му казал, което не е правилно по Словото Божие, аз трябва да се освободя, защото Бог казва така: каквото развържеш на земята, ще бъде развързано на небето. Слава на Бога! А развързването е да се освобождаваме от обида, от огорчение, от да говориш против ближния. Бог да ни благослови и да ни укрепи в духа, в единство и в братолюбие.
църквата ще бъде будна и трезвена само когато сме единни и се молим един за друг. Защото Бог следи всичко. Господ знае и познава нашите сърца и нашето естество. Той е сърцевидец, мили души. Той не е като мен, не е като нас. Той е съвършен и свят. Затова трябва да му даваме почет и да му благодарим винаги за всичко. Ще ви изповядам нещо, което може би ще ви учуди. Тази сутрин заведох жена си в болница. Както виждате, нито плача, нито жалее, че е там. Аз се моля и знам, че Бог е там с нея и я пази и ще я изцели, само да иска. Всеки един трябва да си отвори сърцето за Господа. Това Бог ще му даде. Трябва да сме откровени. Господ казва, говори истината, за да те направи свободен. От какво? От измамата, от лъжата, от греха. От делата на света. Бог иска църквата да бъде без петно и без бръчка. Свята, непорочна. И готова, и будна. А такива ли сме? Пита Господ чрез Святия Дух. Трябва да бъдем такива. Очистени от всяка неправда. За да бъдем безукорни и незлобливи. А човешкият род се не е доволен, все нещо му липсва, се роптае, все се оплаква. Бог не желая да слуша това. Той иска да му благодариш и да го величаеш и да го следваш. Слава да бъде на Господа! Бог да бъде с нас! Навсякъде! Не само тук да бъдем такива, и на улицата, и в превозното средство. И в дома си, навсякъде. Защото Господ е навсякъде и всичко вижда, и всичко вижда и знае. Бог да ни води чрез Духа. Ние, аз не знам, не съм присъствал на такова служение като вторник, но чух, че сте само за молитви и за нужди днес е служението. Така ли е ставане? Тогава аз ще прекратя с това, което споделих с вас. А друг път, когато имаме служение, тогава ще ви говорим повече. Бог да ни държи и да ни укрепи в Святия Дух. Ще се молим за вашите нужди, за вашите проблеми, за всеки един не поотделно, а общо за цялата църква. Който има нещо да предложи пред Бога, като нужда, като проблем, може да изяви. Аз предлагам моята нужда пред Господа, да се молим за съпругата ми, Господ да я укрепи в духа, Господ да я укрепи в вярата и да не се страхува и съмнява, защото Господ няма да остави никого, който уповава на него. Кажи, сестро. Да. Господ може да ти благослови нуждата, само няма да се съмняваш. И той ще даде победа. Друг? Кажи, брат. За работа. Да. За работа. Амин. Ще промисли. Като се молим в молитва, той знае нашите нужди и ще даде победа. Друг има ли? Кажи, сестро. Аз имах такава... Знам, тази болест е много коварна. Имах такава близка роднина, която като я хванеше криза, не можеше да си намери място. Да, нещо ужасно. Господ ще освободи, вярвайте. Благодарете на Бога. Друг, кажете, сестро. Ще се молиме Бог да ги докосне и да ги приведе в стадото си. Кажете, сестра. Алелуя. Благословено да бъде името Бога. Искам да го прославя. През седмицата
Ще се молиме. Бебето, майката и сина ми. Ще се молиме. Слава на Господа. Алилуя. Да бъде волята му. Някой, ако има нещо да изповядва и като свидетелство, нека да се възползва от случая. Кажи, брат. Да си молим за сестра Маца, че тя е в болница. А, точно това гледам, че я няма. За сестра Теца се молим, за сестра Шерка. За сестра Лиляна. Да, и за сестра Бога. Да, благодаря на Бога. Друг? Кажете, сестра. Ще искам да предложа и за моето семейство. Син, дъщеря, зет, внучка, всички да се обърнат към Бога. Така... Амин. Да предадат сърцата си на Господа. Амин. Нашите молитви ще допринесат това, когато са с вяра и Бог ще даде победа. Никой да не се страхува и съмнява. Нашия Бог е верен. Брат, кажете. За покаяние на народа и на управниците. Да, това е много добре. Алилуя, слава. Прости греховете и мен и подобни на мен има много хора да ни освоил исковете на грабителите, обступовикацията. Амин. И всички тия там петролни гиганти. Да. Амин. Господи, ти чуваш тие думи от брата, нека да дадеш победа и на това. Много е важно да се молим за държавата си, защото е в окаяно положение, мили души. Ръководителите са без Господа и затова има тази бъркотия, затова има това разминаване и тие неща, които стават, както виждате. Всички сте запознати с този с тази обстановка. Бог да даде победа и над ръководителите, които нямат разум, а са горделиви. Бог да ги смири. Друг има ли? За децата, за семействата. Ще се молим и за децата, и за семействата, и за домовете ни. Преди да започнем молитвата, искам да изпеем още една песен. Има я. Това кое го е оставил? Това някой ли го даде за прочитане? Да, да. А, вашето, добре. Amen.
Спаси България! Ора, вдигнете ръце! Бог да пази България! Хора, молете се! Бог да пази България! Бог да пази България, хора, молете се. Цялата наша родина, храна Бога да пази България, хора, молите ръце, Бог да пази България, хора, молите се. Бог да пази България, Бог да пази България, хора, молете се. Алелуя! По време на петната имах едно видение, един огромен букет цветя. Алелуя! Слава на Бога! Ето Бог ни дава отговор на нашето служение и молитви. Затова трябва да вярваме и да му благодариме. Той изявява, както чуваме от нашия брат, Бог да го благослови. Аз искам пък да прославя моя Бог с едно свидетелство. Преди 2 години ми е правена операция на става изкуствена на десният крак. Както виждате, че не ходя нито с патерици, нито с бастун, а Бог ме освободи напълно. Слава да бъде на Бога! Но ще ви изповядам защо съм добре. Защото когато ме заведоха с количката в операционния салон, още не са ме свалили от нея за масата, откъдето ще бъде операцията, ще стане. Аз се обърнах към прислужничката, която ме обслужваше, сестра ли беше, не знам, или лекарка. Аз ще извикам моя Бог, Той да ме оперира и Той ще дойде тук и ще присъства на операцията. И започвам молитва, без да чакам. И като си измолих молитвата, още за започване на първите думи, аз почувствах, че Господ дойде. Слава на Бога! И когато си отворих очите, тя ме гледа така. Като че ли своя ме е снимал. Така се изненада. И пита ти какъв си бе, кой си, какво каза. Не аз, моя Бог говори чрез Святия си Дух в мен. Аз вярвам в Него, Той е жив и Той ще ме оперира чрез ръцете на вашия професор. И когато си стъпах на нозете първите дни, аз отидох и му подарих Библия на професора. И той я прие. Слава да бъде на Господа! Защото е от Господа, затова я прие. Той беше докоснат. Защото тази молитва, която направих, докосна целия персонал, който присъстваха. Бог да бъде с нас и да ни даде винаги такова водителство. Хвали Твоя Бог, не се срамувай, изповядвай името Му навсякъде. И да видиш силата Му, как ще те благославя преизобилно. Няма да те остави никога в беда. Преди една седмица съм на село. Аз там живея през лятото и си идвам за неделя за служение. Слагам един стол в три крак
както го казват, с три крака, за да седна на него. И понеже е тераса с около половин метър високо от стълбите, където се движим да излизаме за изхода, и не съм забелязал, че задният крак, който е единичен, е малко излязъл извън терасата леко, и аз със сяденето политам назад. Направо цялото тяло. И ако бях се ударил назад в главата, оставаше опасно. Бог така ме завъртя, че се обърнах с лице при падането и падам странично. И както виждате, докоснах си операцията, но нищо не ми стана. Божите ръце бяха при мен. Господ ме запази. Слава на Негото име да бъде. Аз му благодаря за тази милост. След 1-2 дни завалява градушка. Е, оня ден беше, преди 2 дена. Аз излизам пред входа на къщичката си и започнах да се моля веднага: Господи, опази труда ни, не само моят, на всички, които се трудят. И започна само дъжд да вали. Градушката отмина. Това не е ли истина? Това не е ли моят Бог, който го прави? Това не е ли за слава да му благодаря за всичко това, което го върши? Това е дело на неговата десница свята. Нека да му бъдем благодарни. Ако някой има да изповяда друго свидетелство между нас, нека да каже. И аз искам да свидетелствам нещо, може би ще го повторя, но точно преди 5 години, на 20 юни 2008 година, бях съборен от едни младежи и щупих крака, една от костите на десния крак. Без никакъв гипс, без нищо, крака ми заздравя. Слава на Бога! Дар, че паднах от колелото. И до ден днешен карам колелото и благодаря на Бога и за всеки ден, в който Той ме пази по улици и навсякъде. Много пъти съм падал, обаче Бог благодаря ме пази по един чуден начин, защото аз вярвам в Него и много пъти ме изтерявал, хиляди пъти ме изтерявал. Слава на Бога! Аз не ползвам лекарства. Лекар съм, трябва да препоръчам лекарствата, но не ползвам лекарства. Амин. Аз също не ползвам лекарства за слава на Бога и аз искам да изявя това. Много пъти не е заболявала глава, много пъти съм се чувствал така някой път немощен, но избягвам това, защото на момин проход една година отдавна беше, още по-млад, и като отивам да се преглеждам при лекара, който ми се водеше личен, и аз му викам: слушай, не съм нещо зле, но искам да ме прегледаш, да видим ти какво ще ми кажеш. И той вика: ти си здрав. Пил ли си някога лекарства? Викам: не. Не започвай, защото организъма като свикне, ще започнеш да пиеш и ти. И аз така правя. Не започвам, за да не свиква организъма, а предавам на Бога, както каза брата. Тук искам да прочита бележката на сестрата, какво е написала. Отче небесен, помогни на Антоанета и дома ти, съпруг Георги и син Никола, за спокоен сън. Много има между нас, които трудни са със съня. Нека да се молим за такива, мили братя и сестри. Антоанета скърца с зъби по време на сън. Това не е добре, нека Бог да й помогне. Вярва в молитвите: благодаря ти, Господи, за победата. Алелуя! Думите ти, сестро, като ги четем, Бог ги чува и ги приема. И когато сме с вяра, Той ще ни отговори. Има ли друг нещо да прослави Господа? Аз ще помоля още една песен да изпеем. Това е също славене на Бога, защото Той ги е дал за хваление. Коя? Алелуя! Алелуя! Нека Бог да ни помаже устата да ги пееме правилно и хубаво, както са дадени от Бога. Нали до 8 е служението, брат Иване? А, добре. Аз мисля, че до 8. Добре, че попитах. Имаме още 15 минути на разположение.
ще се молим и за нуждите. След песента, братът, който събира даровете, Божите благопожелания или пари, ще излезе да събере дискуса. Да изпеем песента. Спасение сега. Сестро! Събрали жертвените пожелания. Благодаря ти. Бог да те благослови. Сега ще влезем в молитва за нуждите. Които нужди предложихме, Господ знае
и ние ще се доверим на Него, така както причата за този, който просеше пред храма. Когато апостол Петър видя неговата вяра, отиде и му каза: пари и злато аз нямам, но това, което имам в името на Исуса Христа, стани и ходи! Амин. И той стана и прослави Бога. Така ще се измолим пред Бога с вяра, за да достигнат молитвите ни до Господа. Амин. Нека да влезем в молитва за тези нужди, които се предложих пред всички вас, пред Бога. Отче Свети, доверяваме се на Тебе и предаваме в Твоята ръка нашите нужди, предложени от братя и сестри и на църквата. Всичко е в Твоята ръка, Татко Небесен. Ние на Тебе благодарим и от Тебе искаме и просим. И вярваме и знаем, че Ти вършиш пречудни дела и велики чудеса. И за Тебе няма нищо невъзможно. Вземи всяка нужда и всеки проблем на църквата и на братя и сестри в Твоята десница свята. И дай победа и отговор. Молим Те, Исусе, чуй молитвите на слугите си, на рабите си, на чадата си и се смили над нас. Благослови нуждата на страната ни и държавата, Господи, и докусни ръководителите ни да се вразумят и да се покаят, да се смирят пред Тебе, Отче, и да се обърнат към Теб, за да им дадеш разум и знания и любов. Отвори им сърцата, за да се смирят пред Твоята святост. Молим Те, Татко, нека нашите молитви да достигнат до Тебе, до небето, и Ти да ни отговориш, Ти да ни възрадваш и Ти да дадеш победа и отговор на прошенията ни, на молитвите ни. Благодарим Ти, Татко мой, в името на Исуса Христа Назарянина, че Ти чуваш нашите молитви. Така както говориш в Словото, че това, което просим с вяра, ще ни бъде. Слава на Твоето име да бъде. Благодарни си Ти от сърце и душа за Твоята милост и благодат, за Твоите благословения и грижи, за всичко Ти благодариме. Докосвай, очиствай, освобождавай всеки един от нас от всяка неправда и от греха, и от болести, и от всичко, което не е угодно пред Тебе. Дай победа в църквата, Отче. Алелуя! Ние знаем, че Ти ще сториш това, защото си велик и верен да отговориш на всички нас. Дай победа! Прослави името Си велико! Молим Те! Аз знам и вярвам и се доверявам на Теб и Ти благодаря, че Ти си там, където всеки има нужда, проблем и Те моли. Молим Те и ние, тук в Твоя храм, Ти да се смилиш над нас и да ни дадеш отговор на нашата просьба и за нуждите ни. Вечна слава! Мил си май! Смили се над нуждите на нашите братя и сестри и над народа ни и страната ни. Ръката Ти се могъща да благослови. Ти да се появиш сред нас и да почувстваме Твоята намеса и Твоето присъствие чрез Святия Ти Дух. Моля Те, Татко, смили се, Отче. Слава на Твоето име да бъде. Благодарим Ти. Аз чувствам присъствието Ти и Ти благодаря за Твоята милост, за Твоите благословения, за Твоите грижи. Посети и домовете ни и вразуми чадата ни да се покаят пред Тебе, Татко мой. Боже, Татко! Доведи ги в кошарата си, въведи ги в стадото си. Има от нас, които чадата им са в чужбина, Ти ги закрилей там, където се намират. И нека Твоята всемогъща ръка да бъде тяхна опора. Алелуя! Вечна слава! Моите внуци са на 15 000 км от моя дом. Аз знам, че Ти се грижиш за тях.
Слава на Твоето име да бъде! Благословено да бъде делото на ръката Ти свята! Благодаря Ти, Отче! В името на Исуса Христа Назарянин, на Твоя Син и величая името Ти велико! Пази синът ни, пази снахата, пази внуците ни, на всички нас, който и където да се намира, Ти бъди опора и щити за крила. Алелуя! Благодарим Те, Татко! Вярваме в Теб и славим Твоето свято име. Помогни на всеки един и дай вяра в сърцата ни, за да не се страхуваме, за да не се съмняваме, а да Ти благодарим. Вечна слава! Ericardine Cohardine si tene camina Maria in Zuchtendek a livello don Ixindicare. Ascalda ви говоря, че да, като неразумни и не се съмнявайте в мен, защото всичко знам. Аз знам вашите нужди и проблеми на всеки един от вас и съм милостив да прощавам и да изливам своята милост. Вярвайте, че това, което предложихте пред мен, аз ще сторя благодат. Ще излея върху всички, които имаха нужда, моята милост. Не бойте се, чада. Аз съм велик Бог. Няма подобен на мене. Аз върша велики дела. Няма казва невъзможно за мен. Всичко виждам и всичко мога. Аз съм велик Бог над боговете. Алелуя! Алелуя! Да бъде воля да ти казва. Славите воля да бъде. Слави Исусе! Слави Бог! Нека през време на молитвата, каквото е изявено от Святия Дух, да се изповяда за слава Божия. Слава на Бога! Благодарим Ти, Господи! Аз пък ще Ви изповядам едно свидетелство, което чух в църква. Сестра в Господа заминава на служение и не си заключва дома. Само си дърпа вратата и тръгва. И съседа й излиза в момента, вижда това и е попитал: Ти защо не си заключваш апартамента? Господ пази! И заминава. И той отива да отвори, да се увери наистина, отворена ли е вратата. Като отваря, ангел Господен със сабя срещу него, офицер и го попитал: какво желаете? И той припадне. Не свест. И жена му го чака да се върне, няма го, излиза и го вижда паднало. Събудил се там, свестил се, прибират се вкъщи, по той вика: ма ти не видя ли какво стана? Ами как да видя, аз бях у дома си. Ела да видиш чудо. И отива и тя да отвори, се появява втори път и на нея и тя припада. И като се прибират вкъщи, чакат съседката да се върне и като се връща и отиват при нея и казват: наистина Твоя Бог пази дома ти, ние видяхме офицер със сабя на вратата ти. И тя казала: аз казах ли ви, че Моя Бог пази? Слава на Бога! Слава. Такава вера има и сестр, братко и сестро, за да не се съмняваш, да не се боиш. Понеже остават две минути само, ако искате някой да е немощен, да се измолим над него, Бог да го докосне. Има ли някой да има, да се чувства недобре? Има ли такъв случай? Ако няма, ще ви обявя следващите дни как са служенията. В четвъртък същото време от 18 часа и в неделя от 10 часа сутринта и след обед в 17 от 5 часа. Събота от колко? От 2 часа. И в събота от 2, който има свободно време и желая да заповядва тези дни на служение при Бога, Бог да бъде с нас. Амин. Амин. Нека да се поздравим в Негово име.